И тази вечер ще си поговорим за една интересна тема, която още в началото искам да кажа каква ще е тя. И ние ще си говорим тази вечер кой ще отиде в рая. Това е една много важна тема. Защото ако си мислим, че живота ни на Земята е нещо много важно, още по-важно е къде ще прекараш вечността. На фона на вечността Земята е просто като песачинка във времето. Така че това е един много важен въпрос, кой ще отиде в рая. И когато говоря с хора, които не са задължително вярващи като нас или може би не толкова религиозни, установявам, че повечето хора, не всички, но повечето хора, всеки има някакво лично търсене за Бог, за свръхестественото и всеки по един или друг начин така му се иска да знае, че ако наистина има такова нещо като ад и рай, ще прекара вечността в рая, защото алтернативата на рая изобщо не е пожелателна. И на всеки му се иска да знае, че и се надява, че някакси ще успее да отиде в рая. И съм говорил с много хора за Бог, някои от тях искрено търсят Бог. За други темата за Бог е просто една философска тема, върху която те обичат да коментират. Или пък често сравняват християнството с други религии и казват, че просто християнството е поредната религия. Но най-честите изказвания, които срещаме, че хората казват, аз нямам нищо против християнството, не съм срещу него, напротив, обаче според мен това не е единствения път към Бог. Със сигурност има и други пътища и просто християнството е един от пътищата, по които можем да отидем в рая, по които можем да се свържем с Бог, но пътя не може да е само един, трябва да има много пътища. И слушайки така, разсъждавайки така в тази насока, може би има някаква логика в това, защото ако Бог е наистина толкова голям, колкото вярваме, че е създал Вселената, планети, галактики и така нататък, едва ли би се ограничил само с един начин, един път, по който човек може да стигне до него и да знае човек, че ще бъде в рая. Така че е нормално хората да имат такива разбирания и такива разсъждения. И знам ли, може би някой от вас, които сте тук тази вечер или които ни гледате, може би вие така разсъждавате. Да, аз съм християнин, вярвам в Бог Исус Христос, но смятам, че има и други пъти, ще има и други начини, по които човек може да достигне до Бог, други начини, чрез които човек може да знае, че ще бъде в рая един ден. И това, което съм открил, е, че хората, които вярват, че има различни пътища към Бог и различни пътища към рая, също така вярват в една друга идея. И точно за тази друга идея бих искал да говоря, защото твърдението, че има различни пътища към небето, че има различни пътища към рая, се поддържа от тази друга идея. Се поддържа от това друго вярване. Всъщност, зад убеждението, че има много пътища към Бог, стои едно друго убеждение, за което искам да говоря тази вечер. И това убеждение е, че добрите хора отиват в рая. Добрите хора отиват в рая. Понеже си казваме, виж, добрите хора ще отидат в рая. Християните не са единствените добри хора. Е така, не само християните са добри хора. Така че не може да кажете, че само християнството и вярата в Исус е единствения път към Бог, защото вие не сте единствените добри хора. Има и други добри хора, така че в рая ще отидат всички добри хора. И разсъждавайки така, звучи логично. Тоест, не само християните ще отидат в рая, но не само добрите християни ще отидат в рая, но и добрите мюсюлмани, и добрите будисти. Всъщност, дори хората, които не вярва в Бог, ако те са добри, ще отидат в рая. Тоест, общия знаменател или квалификацията за небето е да бъдеш добър. Това е, което те вярват. Тоест, Бог не се ограничава просто с религията. Той просто ще приеме всички добри хора, независимо от тяхната религия. Така че, поради тая причина, християнството се явява просто един от пътищата към Бог, защото християнството е просто един от начините, по които можеш да станеш добър човек. И много хора вярват това, ако ги попиташ, добре, защо Бог трябва да те пусне в небето? Когато умреш, защо Бог трябва да те приеме в рая? И те ще кажат, ами виж, аз вярвам в Бог Исус Христос, старая се да живея добър живот, правя само добро, нали, старая се да не наранявам никого. Сега, не че съм съвършен, нали, това винаги присъства. Не съм съвършен, не че не греша, обаче аз вярвам, че съм добър човек, въпреки грешките, които правя. И другото интересно нещо е, че много от тези хора,
когато стане въпрос за вечността, за ада и рая, те всъщност не обичат много да се задълбочават в този разговор. И те си казват, бе, аз сигурно по някакъв начин ще успея, каквито и да са изискванията, ще успея да стигна в рая, защото дори да не съм от най-добрите, дори да не съм съвършен, нали то няма никой съвършен, но дори да не съм най-добрите, даже съм имал хора, които говорят с мен и казват, абе, вие за мен сте професионални християни, ако мога така да кажа. Нали, всички не може да бъдем професионални християни, обаче може да не съм най-добрия, но със сигурност не съм толкова лош, като у нея лошите хора, така че съм някъде по средата, така че затова вярвам, че бе, каквито и да са изискванията, аз ще успея да бъда достатъчно добър, за да отида в рая. И имам нещо много привлекателно в тази идея, че добрите хора отиват в небето. Защо? Ами защото всички си мислим, че сме добри хора. Всички си мислим, че сме добри хора. Всъщност да направим проучване. Има ли някой тук, който вярва, че е лош човек, да си дигне ръка? Всъщност, почти никога, с много малки изключения, срещал съм единици в моя живот, с които като говоря и те ми казват, аз съм много лош човек, понеже това са хора, които са вършили отвратителни неща и те казват, аз съм лош човек, обаче истината е, че те ми казват, аз съм лош човек, защото в техните очи аз изглеждам много добър и те се сравняват с мен и си казват, аз съм много лош човек. Обаче ако се сравнят с изнасилвача, убиеца, те ще кажат, аз не съм толкова, аз в сравнение с тях съм добър човек. Така че в повечето случаи всички хора си мислят, че ние сме добри хора. И тази идея е толкова привлекателна, че добрите хора отиват в рая, защото ако аз читам себе си за добър човек, значи ще отида в рая. И бих казал, че тази теория, това убеждение има главно 4 достоинства, за които се сещам. Може да има и още, но аз се сещам за общо 4. На първо място, че това на нас не изглежда честна система. Защо? Ами защото в нашите семейства и в нашето общество, в което сме израснали, по принцип, добри неща се случват на добрите хора. Когато твоето дете е добро, му се случват добри неща. Когато не е добро, му се случват недобри неща. Нали така? Когато не сме добри, недобри неща се случват и обратното. И ние сме свикнали на този начин на мислене, ние го наследяваме и ние го прилагаме и в нашата християнска вяра или каквато и да вяра да имаме, или нашето убеждение за небето. Така че това звучи като една честна система, а изглежда, понякога изглежда, че съвпада дори с Библията, защото като четем Стария Завет особено, нали, Бог казва, ако вършите, ако сте верни и вършите делата, които съм ви казал, ще ви благословя, ако не, ще ви се случат лоши неща. И в нашето разбиране, добрите хора им се случват добри неща, на лошите хора им се случват лоши неща. Така че ако рай е добро място и Бог е добър, и аз съм добър, значи аз ще отида в рая. На второ място, другата причина, поради която това разбиране има някакво достоинство, защото тази схема е привлекателна за нас, понеже ни кара да усещаме, че имаме шанс да успеем. Нали? Ти си добър човек, така че ако рая за добри хора и аз съм добър човек, това ме кара да усещам, че аз ще успея. Третото достоинство, което има, е, че тя е добра, защото те мотивира да бъдеш добър. Ако добрите хора ще влязат в небето, ти трябва да се стараеш да бъдеш добър, така че ако вярваш, че добрите хора отиват в небето, това ще те мотивира да бъдеш добър, да живееш по-добър живот. Особено ако си по-напреднал във възрастта, тогава пък още по-фатално да живееш добър живот. Така че, нали, има достоинство да си мислиш, че добрите хора отиват в рая. И четвъртата причина е, че много добре се съвпада с идеята за добрия Бог. И логиката е следната. Ако Бог е добър и живее в добро място, в което е рая, и там има само добри хора, това означава, че ако аз съм добър, аз ще отида при един добър Бог на едно добро място, където има само добри хора. В рая няма лоши хора, има само добри хора. Така че тази вечер искам да поговоря защо да вярваме, че добрите хора отиват в небето е проблем. Защо тази идея е проблемна? И това, което ще се опитам да ви убедя тази вечер, не е, че християнството е правилно. А искам да ви покажа големия проблем в това да вярваме, че добрите хора отиват в небето. И сега, може би, говорейки за това, се сещате за някой, на който това слово би му било много помощно. Или се сещате за някой, за който сте говорили за това. Или се сещаш за някой, който вярва това и си казваш, той човек има нужда да чуе това. Така че, ако се сещаш за такива хора, това е чудесно време да споделиш излъчването. Излъчваме го наживо. Или пък по-късно да му пратиш проповедта, която е като отделен пост. Но това е нещо, което много хора си мислят, това е нещо, което много хора вярват. И тази вечер искам да си поговорим за това, за да може наистина да се замисли какъв е проблема с вярването, че добрите хора ще отидат в рая. Искам да ви посоча 3 проблема с това да вярваш, че добрите хора ще отидат в небето.
Първият проблем е, че всъщност няма ясен стандарт, според който можем да определим колко добре се справяме. Нямаме ясен стандарт, според който можем да определим колко добре се справяме и дали достатъчно добре се справяме, за да бъдем приети в рая. Защото ако добрите хора отиват в небето, тогава как знаем колко добър да бъдеш? Как знаем къде е мерилото колко добри да бъдем, за да бъдем приети? Как да знаем какъв е стандарта? Как да знаем какво трябва да постигнем, за да бъдем приети в рая? Ако наистина отиването в небето се определяш от това колко добри сме ние, Бог би трябвало да създаде някакъв стандарт, според който ние да се измерваме. Ако Бог наистина е добър Бог, той би трябвало да бъде достатъчно добър, за да ни покаже според какво трябва да отсъдим, дали сме достатъчно добри, за да бъдем приети в рая. Обаче истината е, че ние нямаме тази информация. Никой не знае колко добър трябва да бъдеш, за да бъдеш прият в рая. И много хора може би биха казали, ма Дани, как така? Ето, ако отвориш Библията, тя ти казва, обичай ближния си, или обичай Господа твоя Бог, или бъди покорен. И аз се опитвам да живея всички тези неща, които са казани в тази добра книга. И това е добра книга, това е добър Бог за добри хора, и добрите хора ще отидат на добро място. Обаче, искам да разберете много внимателно тази вечер. Ако това е твоята цел, ти никога няма да си достатъчно добър. Ако това е твоята цел, ти никога няма да си достатъчно добър. Ако така се опитваш да отидеш в небето, няма шанс. И това не е мое твърдение, това е което Библията казва. Римляни 3 глава, 23 стих говори за този проблем и тя казва: всички съгрешиха и не заслужават да се прославят Бог. С други думи, всички опитаха да са добри и никой не успя. Всички опитаха да бъдат добри и да спазват правилата, обаче всички се провалиха. И другия проблем е, че Библията никога не поставя стандарт колко трябва да си добър, за да успееш. Библията казва, веднъж да се провалиш, край. Всички опитаха и всички се провалиха. Римляни 3 глава 10 стих. Няма нито един човек без грях. Тоест няма нито един човек, който да е достатъчно добър. Ти може би казваш, дама Библията ми казва какво да правя, за да бъда добър. Не, не е вярно. Библията ти дава напътствие как да живееш живота си, но в края на краищата, след като си опитал всичко, което можеш, ти си се провалил в толкова много неща и Библията казва, че не си единствения. Всички са се провалили. Няма нито един съвършен. И сега, аз не ви казвам това, което аз смятам за правилно. Аз просто показвам какво говори Библията. В Галатяни 2 глава 16 стих се казва, понеже никой няма да стане праведен пред Бог, като спазва закона. С други думи, не очаквай, че един ден ти ще умреш, ще застанеш пред Бог и Бог ще ти каже, ти спазва правилата толкова добре, справиш се толкова добре, така че прият си, заповядай в рая. Библията казва, че това никога няма да се случи. Просто защото никой не е достатъчно добър, за да покрие стандарта. И Библията казва, че чрез закона ние не получаваме заслуги да отидем в небето. Чрез закона и правилата, всъщност, това е едно мерило и Божието Слово казва, че ни се дава, за да разберем колко сме недостатъчни. За да можеш да погледнеш стандарта и да си кажеш, вау, аз съм се провалил. Аз всъщност не мога да бъда толкова добър. Аз не мога да бъда съвършен. Аз не мога да откликна на стандарта, който ми е даден. И отново, аз не ви казвам това, което аз си мисля за вярно. Просто гледаме какво казва Библията. И ето защо това е толкова важно. Защото много често в хората и понякога в нас има това вътрешно мислене, че това е добра книга, Бог е добър Бог, той живее на едно добро място в рая и аз ще дам най-доброто от себе си, ще положа големи старания, за да живея така, както Библията ми казва. И един ден Бог ще ми каже, браво, ти успя, 51% доброта има в тебе, нищо, че 49% се провали, нали? Обаче на кантара наклонил си везните, 51%, супер, заповядай. И приятели, ако това е вашия стандарт и пътя, който сте поели, истината е, че това един погрешен път, защото никой не може да бъде достатъчно добър.
Никой не може да бъде достатъчно добър. Ако стандарта, който използваме, е този, ние ще се провалим, защото според Божия стандарт никой не е твърде добър. Никой не е достатъчно добър. И понякога, като говоря с хора по тези въпроси, те казват, ама виж, аз пазвам 10-те Божии заповеди и затова, когато умра, вярвам, че ще отида в небето. Обаче, знаеш ли кое е интересното? И ти можеш да го провериш. Когато се прибереш вкъщи, отвори всяко едно място в Библията, в което се говори за 10-те Божии заповеди и ще видиш, че там няма нищо споменато за рая. Никъде в Божието Слово, където се говори за Божиите заповеди, нито в Стария Завет по времето на Моисей и Изход, нито в Новия Завет, където Исус цитира 10-те Божии, нали, част от 10-те Божии заповеди, никъде, където се говори за тях, не се говори за рая и че те ще те въведат в рая. Защо? Защото никой не е способен да бъде съвършен. Никой не е способен да бъде достатъчно добър. И някои казват, да, обаче Бог е поставил съвестта вътре в нас. И ние вътрешно усещаме какво е правилно и какво е грешно. И всъщност всичко, което трябва да направим, за да успеем, е да се вслушваме във вътрешния си глас и да усещаме какво е правилно и какво е неправилно. И ако го правим, Бог ще погледне на нашите добри мотиви, Бог ще погледне на нашите добри намерения, че сме се старали да правим това, което ние усещаме, че е добро. Звучи интересно, нали? Обаче представете си, че живеем в един свят, нали, в света има толкова различни хора, хората имат толкова различни мнения. Представете си, че живеем в един свят, в който всеки определя какво е добро и зло според това какво чувства вътре в себе си. Всъщност не е нужно да си представите, защото до голяма степен в такъв свят живеем. Всеки се опитва да живее живота си така, както го усеща, така като вътрешно усеща, че е правилно или неправилно. И ако погледнете човешката история, ще видите колко често хора са вярвали, че правят правилните неща. Но сега, когато погледнем назад, виждаме, че е било абсолютно погрешно. Само допреди няколко века е било напълно нормално робството. Било напълно нормално да поробиш един човек, да отнемеш свободата му и на сила да го караш да работи и да прави това, което ти искаш, в противен случай ще му отнемеш живота. И ако си говориш с някой, живял в тези времена, за тях това е правилно. Те усещат, че няма нищо погрешно. Още по-абсурдното е, че дори е имало вярващи хора, за които това е било правилно. Не знам вие какво си мислите, но аз смятам, че това е абсолютно погрешно. Това е абсурдно. Всъщност в днешно време, слава Богу, едно такова отношение е подсъдимо. Може да отидеш в затвора, ако се опиташ да пробиш някой. Това се нарича отвличане. Обаче за тези хора, в тези времена, вътрешното им усещане е било, че това е напълно правилно. Какво да кажем за нацистка Германия? Те са смятали, абсолютно същата история, те са смятали, че това, което правят, е правилно. Те са смятали, че да преследват евреите, да ги затварят в концлагери, е напълно правилно. Вътрешното им убеждение, вътрешния им глас, съвестта им не им е казвала, о, това е неправилно. Но аз мисля, че е било много погрешно. И благодарение на това, че те са слушали вътрешния си глас, каквото и да означава това, 6 милиона евреи са мъртви, имаме една война, в която са загинали десетки милиони хора. Може би си кажеш, ама чакай сега, Дани, ти са очевидни неща, дето ги даваш за пример. За тебе са очевидни, обаче явно за тях не са били очевидни. Ето до какво място можеш да стигнеш, когато ти оставиш вътрешният ти глас или вътрешното ти усещане да определя какво е правилно и какво е не. Как да станеш добър човек? Истината е, че вътрешното ни усещане се променя и с времето. Има неща, които на едни години са правилни за теб, обаче след години установяваш, чакай малко, това не е правилно. Така че проблема е следния, че дори да се довериш на вътрешния си усет за правилно и неправилно, то може да е много противоречиво и никога няма 100% консенсус между хората, кое е правилно и кое е неправилно. Ако започнем тук да разговаряме с вас, които сте в тази зала по различни въпроси, ние няма да стигнем до съгласие за всички въпроси и ще имаме разминавания. А какво да кажем за отделни етноси, какво да кажем за отделни държави и нации, това просто няма как да се случи. На много места по света е имало и за съжаление все още има етническо прочистване. И ако говорите с хората, които избиват друга група хора, според тях те правят правилното нещо. Те са убедени, че правят правилното нещо за доброто.
Хората може много лесно да се заблудим за това, кое е правилно и кое е неправилно. Какъв е проблема да вярваме с това, че добрите хора отиват в небето? Ами проблема е с това, че нямаме никаква земна представа какво точно е да бъдеш добър. Какъв точно стандарт трябва да покриеш, за да бъдеш добър. Втория проблем с тази стратегия, че добрите хора отиват в рая, е, че не знаем как се оценяват нашите действия. Тоест, колко процента от това, което правя, трябва да е добро спрямо това, което не е добро? Колко процента правилни неща трябва да правя спрямо неправилните неща? Колко, как да наклоня везните в моя полза, така че да попадна в категорията на добрите? Колко процента от делата ми трябва да бъдат добри? 50? 70%? Нали, никой не ти дава това мерило. Ами ако се задълбаем по-надълбоко и да помислим добре, а всички действия еднакви ли са? Дали едни действия ни ти носят повече точки от други, или други провали да ти отнемат повече точки, ти можеш да си направил 5 добри неща и да се изгафил в едно, обаче той гаф да е толкова голям, че да обесилва 5-те, които си направил. И нещата стават много сложни. Нещата стават абсолютно невъзможни. Може би ти си кажеш, ама чакай се малко, Дани, аз никого не съм убивал. Откъде знаеш, че това е големия грях? Откъде знаеш, че... Ама Библията не казва ли? Не. Библията, ако отвориш, никъде не категоризира греховете. И да ти казва, този грях е най-голям, този е втори по големина, този грях е равен на два други такива грехове. Библията такова нещо няма. Истината е, че ние хората си създаваме тези системи. Всъщност истината е, че когато вярваш на това нещо, че можеш да наклониш звездите, това е система, която ти си създал в ума и се надяваш, че тя ще се впише в Божията идея и се надяваш, че тази система ще те вкара в рая. Друг въпрос. Ако добрите дела ни вкарват в рая и ако трябва да наклониш звездата, други въпрос е, а от кога започва да ти се брият добрите и лошите дела? Защото ти като си бебе, ти не осъзнаваш. На колко години ставаш, когато Бог казва, опа, от днес започвам да ти ги броя. На 6 години ли, на 7 ли, на 14 ли, нали? От кога ти се броят добрите дела? И според годините, в които са, дали едни дела не са по-невинни от другите? Кога стават по-сериозни? И просто схемата става невъзможна. Ако вярваш, че добрите хора отиват в небето, се оказва, че нямаш никаква идея как да определиш твоето ниво спрямо Божия стандарт. Измислил си някаква система и си казвал, ето това си мисля, че е важно за Бог. И ако те питам, добре, откъде знаеш, че това е важно за Бог, откъде знаеш, че това е по-голям грях за Бог от другия, ти няма как да ми отговориш, защото всъщност това е една реалност, която ти си създаваш в ума и си мислиш, че тя работи и би трябвало да работи за Бог. Тази система, знаете ли как изглежда това? Това е същото, както един учител в началото на срока да влезе в класа да каже, ученици, в края на този срок ще направите тест. И този тест ще определи, ще премините ли в следващата година или ще повторите същия клас. И вие почвате да питате, добре, а има ли учебник по предмета? Не. А някакви записки да ни дадете, по които да учим? Не, няма. Добре, някой да е минавал този тест, да знае въпросите? Не, няма. Значи ще ни дадете тест върху материал, който нито има учебник, нито сте ни преподавали, нито има записки и той ще определи дали ще минем в следващия клас. Да, точно така. Свободни сте, тръгвайте си. Или все едно да започнеш работа и ти казва, след 3 месеца ще дойдем и ще оценим работата ти. И от това ще се определи дали ще останеш на работа или няма да останеш на работа. И ти разбираш, почваш да питаш, добре, може ли да ми дадете описание на моята работа? Не. Добре, по какви критерии ще ме оценявате? Няма да ти кажем. Или това е да отидеш на състезание, излизаш на пистата, нареждаш се, готов си да бягаш и питаш колко дълго ще бягате? Колко дълго ще бягаме? Няма да ти кажем. Добре, пистата има ли някакви очертания? Не, няма. Добре, къде е финиша? Ти като минеш, ние ще ти кажем. И така пистолета гръмва и всеки тръгва и бяга в различни посоки. Защо? Защото няма стандарт. Няма ограничения, няма очертания. И просто си помислете. Така изглежда ситуацията, ако вярваме, че на небето можеш да отидеш само ако си добър. Нямаш си идея колко добър трябва да бъдеш, какво точно това означава,
Нямаш представа къде се намираш в състезанието. Нямаш представа на какво ниво си. Отговаряш ли, не отговаряш ли на стандартите. Не знаеш как да премериш дали си по-добър, отколкото другите хора. Имаш някаква изградена система, но ти си си я измислил тази система. Тоест ти залагаш цялата си вечност на нещо, което ти си измислил. Разбирате ли, че ние не сме толкова умни, за да решаваме нещо толкова съдбоносно? И знаете ли какво често правим също? Мислим си, че греховете, които не са проблем за нас, са наистина големите грехове. И поглеждаме на някой да се проваля в грях, който за нас не е проблем. Това нас не изкушава. И го поглеждаме и казваме, леле, как може да прави такива неща? Аз никога не би го направил, сигурно Бог ме много сърдит. Обаче греховете, в които ние се проваляме и това, което е изкушение за нас, ние казваме, той Бог ме разбира. Това не е толкова фатално. Той Бог ще ме разбере. Да повярваме, че добрите хора отиват в небето, е да приемем една система, която е толкова несправедлива, че се разпада още при първия опит да се опитаме да я защитим и да я анализираме. Ако добрите хора отиват в небето, тогава всички ние сме в един огромен проблем. Защото никой от нас не може да определи колко добре се справя. И по-добре дори не се опитвай да обясниш теорията си с Библията, защото Библията казва, че никой не е достатъчно добър. Никой! И ето третия голям проблем с това да вярваш, че добрите хора отиват в рая. Ако ти вярваш, че добрите хора отиват в рая, тази теория изкарва Исус лъжец. Вау, това е много шокиращо. Така е. Ако вярваме, че добрите хора отиват в рая, това прави Исус лъжец. Знаете ли какво Исус е получавал? Исус е получавал, че много често хората, които обществото счита за много добри, няма да отидат в небето. А хора, които обществото отхвърля като лоши, всъщност има начин те да отидат в небето. Религиозните лидери във времето на Исус, това е не било работата. Тяхната работа е било да бъдат добри. Тяхната работа е била не само да познават закона и всички правила, а да ги изпълняват до най-малката точица. Защото идеята е било, че всички те са очаквали Месията и тези религиозни лидери, свещеници, фарисеи и така нататък, тяхната работа е била да изучават закона и да са толкова нати с закона и правилата и с Бог, че да може, когато се появи Месията, те да го разпознаят и да отидат да кажат на народа, ето го Месията, следвайте го. И така Исус идва на сцената, един ден четем, че си говори с неговите ученици и казва им, виждате ли всички тези религиозни учители? Виждате ли фарисеите, свещеници? Да, виждаме ги. Искам да знаете, че ако вашата добрина не надмине тяхната добрина, няма да влезете в небесното царство. При което неговите ученици са шокирани и си казват, чакай малко Исус, ма как така? Те са професионалисти в това да бъдат добри. Това им е професията. Те по цял ден само това правят. По цял ден само четат закона и го изпълняват. Ние дори, ако те не могат да влезат в рая, какъв шанс имаме ние? Аз нито имам времето да чета закона колкото тях, нито мога да бъда толкова добър към тях. В смисъл, аз се отказвам още преди да съм тръгнал. Ако от моята добрина трябва да надмине тяхната добрина, аз нямам шанс. Исус тук им каза, може и така да е, но това е реалността. Ако вашата добрина не надмине тяхната, вие не можете да влезете в рая. И наистина, обикновеният човек би се помислил точно това. Какъв е смисъл да опитвам? Ако тези хора не са достойни и те не могат да бъдат толкова добри, аз не мога да стана по-добър от тях. Заетостта на живота ми не би ми го позволила да спазвам всички тези ритуали. И тогава се случва нещо още по-странно. Исус отива при неправедните хора, при несвятите, при лошите хора. И знаете ли какво им казва? Простени са ти греховете. Простени са ти греховете. И може би ти си мислиш, аз не съм направил нужното, за да ми простиш греховете. Простени са ти греховете. Аз не съм ходил достатъчно на църква, че да ми простиш греховете. Аз не си бил храма достатъчно време, обаче Исус казва, простени са ти греховете. Защото Исус е проповядвал, че най-добрите от най-добрите няма да успеят. Най-добрите от най-добрите не са достатъчно добри, за да успеят да влязат в рая. А на най-лошите, които се покаят, греховете им са простени. Исус Христос не е вярвал, че добрите хора отиват в рая. Той е получавал, че хората, на които им са простени греховете, отиват в рая. Разликата е огромна.
И отворете си Библиите с мен, ще прочетем една история набързо в Лука 23 глава. Сега, ако се притесняваш, ще кажеш, леле, те първо отворихме Библията, това само увода ли беше? Не, спокойно, към края съм. Но в Лука 23 глава, от 32 стих, това е една интересна история. Ако вярваш, че Библията казва, че добрите хора отиват в небето, тази история ще разбие това вярване на пух и прах. И не се сещам за по-добра илюстрация от тази история. Това е историята за разпятието на Исус. И 32 стих казва, изведоха и двама престъпници. И тук думата престъпници е използвана в старогръцкия, не става просто за обикновени престъпници. Това са били най-лошите от най-лошите престъпници. Обикновено, когато хората са вършили престъпления в Римската империя, те са ги наказвали, като са ги вкарвали или в затвора, или са ги слагали на римските кораби да бъдат гръбци. Това е било ужасно наказание. Тези от вас, не знам, ако сте гледали филма Гладиатора, там беше много добре изобразено какъв е ужасът от това да си гребец в римските флоти. Обаче тези престъпници, тези двама разбойника, думата, която е използвана, това е било за категория престъпници и тази дума в старогръцки е използвана и в друга литература от античността, която не е библейска. Тези престъпници са били толкова лоши, толкова безнадежни и за тях не са виждали каквато и да е надежда, че дори не са им се доверявали да бъдат гребци в лодката, защото са смятали, че те ще направят нещо ужасно там. И затова са казали, по-добре да умрат на кръст, отколкото да рискуваме да ги поставим в затвора и да ги поставим в римските кораби. Това са били престъпниците, които са сложили около Исус. И че тем изведоха двама престъпници, които щяха да бъдат убити с Исус. Когато стигнаха на мястото, наречено Лобно, войниците го разпънаха заедно с престъпниците. Един я изправиха от дясната, а другия от лявата му страна. И Исус каза, Отче, какво казва? Помогни им да бъдат по-добри. Това ли им казва? Не, казва, Отче, прости им, защото не знаят какво вършат. А войниците хвърляха жреби, за да се разделят дрехите му. Хората стояха и гледаха, а водачите се подиграваха на Исус, като казаха, нали спасяваш другите? Нека спаси и себе си, ако е Месията, Божия избранник. Войниците също се пресмиваха, приближаваха се към него, предложиха му винен оцет и казаха, ако ти си царя на юдеите, спаси себе си. А над него имаше надпис, това е царя на юдеите. Един от престъпниците, увиснал на кръста, го обиждаше. Нали си Месията? Спаси себе си и нас. Но другия го смъмри и каза, ти страх от Бог нямаш ли? Ти си със същата присъда. Ние обаче сме наказани справедливо и си получаваме заслуженото. Тоест този човек осъзнава, че дори според човешките стандарти, той е лош човек. И ако според човешките стандарти е лош човек, тогава за Божиите стандарти той няма никакъв шанс. Тоест той осъзнава в този момент колко лош човек е. И продължава, а той не е направил нищо. После се обърна към Исус и казва, Исусе, спомни си за мен, когато започнеш да царуваш. И Исус му казва, много лошо, много тъжно, ти си просто мъртвец, нямаш никакъв шанс. Съжалявам, не си направил достатъчно добро в този живот. Край, нямаш шанс. Това ли казва Исус? Не. Исус казва, истина ти казвам, още днес ще бъдеш с мен в рая. Не е ли невероятно, че когато си на кръста, нищо от твоите обещания не струват? Когато си на кръста, може да казваш, моля ти се, обещавам от утре да бъда по-добър, ще бъда по-добър съпруг, ще бъда по-добър баща, ще бъда по-честен работник, няма да върша добро. Обаче нищо от това не струва, защото ти нямаш утре. И разбойника много добре го е разбирал. И това, което прави християнството различно от всяка друга религия, е следното. Че в християнството не става въпрос за това, което ти си направил, а става въпрос за това, което Исус е направил за тебе. Християнството не става въпрос за това, което ти можеш или аз можем да направим, а става въпрос за това, което Христос вече е направил за нас. Той е платил за нашите грехове със своята смърт на кръста. И християнството учи не, че добрите хора отиват в небето. Християнството учи, че на този, на който са му простени греховете, той отива в небето. Защото добротата на никой човек не е достатъчно добра, за да бъде прият в небето. Всички се провалихме.
Единственият шанс да имаме връзка с Бог, единственият шанс да знаем, че ще бъдем в рая, единственият шанс да откликнем на Божия стандарт е когато нашите грехове и грешки бъдат простени. И понеже единственият, който може да прости нашите грехове, е този, който е Бог и е умрял за греховете ни и е платил с кръвта си за греховете ни, е Исус Христос. Затова Библията казва, че Исус Христос е единствения път към Бог и небето. Ако да бъдеш добър беше начин да отидеш в небето, да, щеше да има много пътища към Бог. Ако да бъдеш добър беше достатъчно за да отидеш в небето, нямаше да се налага Исус да умира на кръста. И разбирате ли, че християнството не ни призовава просто да бъдем по-добри? Да бъдеш християнин не означава просто да подобриш себе си, да усъвършенстваш себе си. Християнството говори за това, че никой не може да стане достатъчно добър. Единственият шанс, който имаме, е да се смирим пред Бог и да, го помолим да изчисти греховете ни и да ни прости. И начинът по който човек става християнин е като направи точно това, което разбойника е направил на кръста. Той осъзнал своята нужда от Христос. И с други думи казал: Исусе, помни ме, когато се вържиш в Твоето царство, защото аз имам нужда някой да си спомни за мен. И ако има някаква надежда изобщо за мен след всичко, което съм направил поради делата си, знам, че моите дела не са... Делата ми не са моята надежда. Всъщност делата ми ме доведоха до кръста. Делата ми провалиха живота. И ако има някаква надежда за мен, това си ти. И тогава Исус му отговори: това е, което търся. Ето това очаквам да чуя. Простени са ти греховете. Още днес ще бъдеш с мен. Няма нещо по-голямо от такава незаслужена милост, нали? И да, знам, че понякога това може да ни се струва несправедливо, когато става въпрос за други хора. И понякога си казваме: Боже, как можеш да простиш на този човек? Обаче рядко си казваме: Господи, как можеш да простиш на мен, аз не заслужавам. Знам, че ни се струва несправедлива тази система, всъщност няма нещо по-справедливо от нея. И християнството казва следните три неща: че всеки е добре дошъл. Римляни 10:13. Всеки, който призове името на Господа, ще се спаси. Всеки е добре дошъл. Всеки слиза по един и същ начин. И всеки може да изпълни изискванията. Всеки е добре дошъл. Всеки влиза по един и същи начин. И всеки може да изпълни изискванията. Какво е изискването? Йоан 3:16. Защото Бог толкова обикна света, че даде своя единороден син, за да не умре нито един, който се постарае много да спазва 10-те Божии заповеди. Това ли се казва? Не, за да не умре нито един, който вярва в Него, в Исус, но да има вечен живот. Може ли да ми донесете този стол, един от разпоредителите? Искам да ви покажа нещо тази вечер. Начинът да стигнем в небето е като доверим целия си живот на жертвата на Исус Христос. Дай го тук до мен. И искам да ви покажа нещо. В момента, смятате ли, че съм се доверил на този стол? Не. Защо? Защото, ако този стол падне, аз ще падна ли? Няма да падна. Ако този стол падне, аз се оставам. Аз не се доверявам на този стол. Имам си резервен план. Или, ако стоя до стола и казвам: стол, аз вярвам в тебе. Ще казвам на всички хора за тебе, ще разказвам за тебе. Аз доверявам ли се на този стол? Не се доверявам. И всъщност много от вас, може би тази вечер, или тези, които ни гледате, или по-късно на запис, може би изглеждате точно така. Вие уж вярвате и казвате: аз вярвам, че има Бог, вярвам в Библията, вярвам в всичко, което си казал, обаче ако вярата пропадне, ако Бог пропадне, аз няма да падна. Знаете ли какво е истинско християнство и какво е истинска вяра? Означава да се довериш. Ти доверяваш живота си на Исус. Ти доверяваш бъдещето си на това, което Той е направил. Ти доверяваш отиването си в рая на жертвата на Исус. Да се довериш означава това. Ако това падне, и аз падам. Ако Исус не е истина, и аз се провалям.
Това означава да бъдем вярващи. Може да казваме много неща. Може да вярваме в съществуването на много неща. Но докато цялото ми доверие не се основе на Бог и на Исус Христос и на делото на Исус Христос, аз не съм се доверил. Да бъдеш християнин е да положиш, благодаря ви, цялото си доверие в жертвата на Исус Христос. Не в добрите си дела, но да довериш бъдещето си, рая, в това, което Исус Христос е направил вече на кръста. Христос не учи, че добрите хора отиват в небето, а че простените хора отиват в небето. А прошката идва, когато поставим цялото си доверие в Исус, който умря за нас, и когато поискаме Той да прости греховете ни. Християнството също учи, че няма нито един, който да е достатъчно достоен и достатъчно добър, за да стигнем до Бог, освен чрез Христос. И помислете отново, ако можехме със собствена доброта да заслужим рая, тогава за какво трябваше Исус да умира? Това не означава, че нашите дела нямат значение. Не, те по-скоро показват нашето спасение или липса на такова. Нашите дела са индикация за това къде е нашата вяра. Това е също както, ние знаем, че нещо типично за нас българите е да бъдем гостоприемни, нали? И причината, поради която сме гостоприемни, е защото сме българи. Ти не си казваш, чакай сега, аз ще стана гостоприемен, за да стана българин. Аз ще поканя някого на нас и ще бъда много добър домакин и това ще ме направи българин. Не, това не те прави българин. Ако си истински българин, ти ще бъдеш гостоприемен. И твоето гостоприемство само доказва твоята идентичност. По същия начин са и нашите дела като християни. Нашите дела не ни спасяват. Те не ни вкарват в рая. Те не ни квалифицират да бъдем приети от Бог. Но когато греховете са ни простени, когато сме доверили целия си живот в жертвата на Исус Христос и сме се посветили, нашите дела се променят. И те са просто една индикация за това, което Бог е направил в нашия живот. И накрая искам да си зададете един въпрос, на който да си отговорите. Някога във вашия живот имало ли е момент, в който си се обръщал към Господа и си му казал, Господи, аз не те моля просто за втори шанс. Защото колкото и шансове да съм имал, те не са били успешни. Аз не се моля да ми дадеш още един шанс. Аз имам нужда от Спасител. Нямам нужда да опитвам отново. Имам нужда от Спасител. Точно както този разбойник е положил доверието си в Бог. И може би никога не си го правил, или бък си бил от тези хора, които до известна степен си се доверявал на Бог, но до известна степен и си разчитал на своите добри дела и така си се успокоявал и си казвал, аз съм добър човек. И си се доверявал, че това ти носи някакви заслуги пред Бог. Обаче тази вечер има шанса да се обърнеш към Него и да му предадеш цялото си доверие. И сега ще се молим, и ако искаш да му кажеш, че му даваш цялото си доверие и да му се посветиш, моли се с тази молитва, в която ще те воля, но отново, молитвата не те прави християнин. Молитвата не те вкарва в рая. Доверието ти в Бог те прави вярващ. Доверието и вярата ти в Бог ти дава път до рая. Защото не става въпрос за това, което ти правиш, а става въпрос за това, което Христос е направил на кръста, за да ти прости греховете. Нека затворим очите си и да се молим. И просто му кажи, Небесни Татко, имам нужда от Спасител. Вярвам, че Исус е Спасителя. Знам, че съм грешник и ми е нужна прошка. Моля се да ме простиш заради това, което Христос направи за мен. Точно сега полагам доверието си в смъртта на Исус като заплата за моите грехове. Не се доверявам на обещанията, които съм давал или на моето постоянство. Вярвам на Христос. Благодаря ти, че ме приемаш в семейството си. Господи, благодарим ти, че ти си го направил толкова лесно за нас. Благодарим ти, че ти си направил достъпа до теб толкова лесен, че всички сме поканени, че всички имаме достъп до теб, че всички може да влезем по един и същи начин в царството ти.
Господи, ти искаш просто да ни се довери, да ти се доверим. И моля те, Господи, ако има хора тази вечер, които за първи път са се молили с тази молитва, дай им смелостта да заживеят с теб, да те търсят и да израстват с теб. В името на Исус Христос се молим. И всички казваме: Амин.